киното срещу властта. Нов документален филм на режисьора Олег Ковачев поглежда към цензурата, налагана върху българското кино по време на комунизма в България. Във времената след 9 септември десетки ленти са били цензурирани, като е било спирано излъчването им или са били премахвани някои сцени. Уволнявани са сценаристи, режисьори и актьори. Обикновено се използва следния похват. Като излезе филма, след 2-3 дни се появява убийствена статия в Работническо дело или в Литературен фронт, която показва недъзите на този филм. След което вече идеологически отдел към ЦК на БКП, въз основа на тази статия, спира филма, уволнява режисьора, сценариста и покрива него още няколко, които са отдавна нарочени за уволнение. Българската комунистическа партия е следяла най-вече за сюжета, дали в него присъства идеята на комунизма и най-важното, дали е представена в добра светлина. Властта е внимавала да няма на бял свят да не се показват нейните неуспехи, нейните нервни тикове, както казва един колега във филма. Не е трябвало да се смята, че младите хора нямат къде да живеят, че няма бъдеще за тях, че може да има комунисти, които са пияници и които са корумпирани. Според режисьора Олег Ковачев, филмът е един документ за идните поколения, които трябва да знаят истината за строя преди 1989 година. Посланието на този филм е хората да знаят какво се е случило, за да не го допуснат пак. Независимо дали при социализъм или при демокрация или или в царско време, винаги съществуват хора, които биха искали да има цензура, за да бъдат хвалени те и да не бъдат критикувани. Естествено, сега е много по-трудно да има такава цензура при независим печат и при многопартийна система. Е лесно.